Здравейте, аз съм Шерл Хекс и както виждате, днес играме GTA 5 онлайн и започваме с MotoGP състезания с мотори. Може би накрая на клипа ще видите малка част от стрим на едно състезание, но в зависимост от това колко станат тези две състезания, които съм ви подготвил за сега. И така, виждате, не сме кой знае колко хора, може би защото е доста късно вечерта, нямам никаква идея, но все пак благодаря на хората, които са влезнали. Така, си взимам естествено къста моторчето. Трябваше набързо да изкарам пиленцето навън, защото ще ми надуе главата, може би. Браво, че стигнах на време. И така, започваме две обиколки. What the fuck? Мен много си бърз, бе. Аз съм по-бърз, не забравяй. Така, ще бъде, може би, трудно. Нямам никаква идея. Сега ще го видиме. Леле, мале! Леле, мале! Много ли се дъхаш? Не, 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 не мен! А така, защото много бързаш. Rest in peace! Много остри завой, бе! Не мога да преценя как ще бъда по-бърз назадна или... Аз ще я вдигна, лаче! Опа! Не дей се бута! Пресети 4 секунди. Ще успя ли да му закача? Да го бутна? Оле боже, какво става с този мотор, бе? Аз назад на той не е... Дай, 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 дай. Мале, завивай, завивай, завивай. А тъй. Аз очаквах да има някакви рампи тук, глупост. Мале. Фак. Ей, затова мраза жибаните мотори. Защото не са като колите. С колата си минавам като багера, иначе с моторчето няма такава възможност, ужас. Добре, все пак да не отписваме първото място, имаме време. Ох, те са такива ни тънички, ужасни. Просто... Това може би ще бъде за първата обиколка. Или пък не, мале, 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 този завой го взех много лошо. Ох, това как отскочи, бе! Все още не сме свършили добре. Леле, табелка факана. Е, това трябва да бъде за първата, да. Еми, като гледам, закотихме се на второто място и може би няма да успеем да завършим на първо. Но каквото дое, сега ще видиме. Той може да се удари, бе. Оле боже! Вярах се фраста втори път. Найс. И да му се не види. Исках с дрифт да влезна, пък нищо не стана. Паху, че се още на второ, защото може да отиде на третото. Айде пътни ти, бе. Аз с тия спячки съм много зле. Те ме бавят много, но не мога по друг начин, за жалост. А тъй. Еми, то с третия е горе-долу зад мен. Аз съм горе-долу зад първи. Виждам го, това е хубаво. Но няма да успея май да го настигна, което е лошо. Ей, тука сега назадна. По принцип най-бързо да се кара в права линия, но... Това е малко close to impossible. Ох, ей тука предния път свърших като пълен дебил. Дай, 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 дай. Добре, настигам го горе, но няма да имам време да го настигна. Ей тука, ако нещо се забави... Не тука, малко по-натам е беше завоя, да. Ето го. Оле боже! Вече съм толкова близо! Падни бе! Айде! Не, твърде си добър, че да паднеш. Оле боже, оле боже, оле боже, оле боже! Йес! Кво стана? Е, това е са! Напрежение! Успях ли да го изместя? Я да видиме! И! Не! Вижте! Вижте!
За половин стоп ма не ми достигна. Ау, ако не бях паднал. Шанс. И продължаваме с второто състезание, което е Mountain Bike Race. Само да ви кажа, може да не видите третото състезание, понеже все пак е част от стрима и може би... ще предпочита да не го представя, понеже вече някои от вас са го гледали. И така... Да видим, ще бъдем ли така добри да завършим на първо място този път или не? Small bike, course style, standard motorbike. Добре. Така, чакаме тези пичове само да радат реди, аз съм готов отдавна. Някой е заложил на абсолютно всички по 10 000, вау, някой лудак, аз нямам много пари. И... оу! Това не го знаех, найс. С тап става там, просто тия. Оле боже, откъде? Аз съм взел розово колело. Шанс бе! някой е взел това за... оу, боже мой. Фак. Айде де, аз докато потегля с тази трабанчица. Найс. Тия дървета са добавяни, което е много шит. Аба аз си избрах най-тъпото колело, бе. Оле боже. Добре, тук някой е паднал. Йес. Така. О, не! Добре бе, простайлър! Така, минавам напред. Втора позиция за сега. Тук обаче трябва да внимавам с този завой. Тъй. Еми, като гледам и тук няма да успея на първа позиция. То спич е много добър, дето е напред. Той е байкър, като гледам. Цял живот е бил с колело. Но остават кой знае колко много чекпоинтове. Но все пак... оле боже моя, няма душичка. Горкичкото. Айде бе! Настъпи малко тоз педал бе! Имам чувство, че само аз карам по инерция. Доста бързо слязахме чилиада. Тук сега дай. Оу! Така да не умрем. Започнах много зле, но като гледам работата ще свърши добре. Охо, тук имам шанс да набера малко повече, но няма да имам шанс за жалост да го изпреваря. Кофти. Финишът предполагам, че някъде наблизо трябва да е. Тук сега малко ще се забавят нещата. Ох, чакайте, че без исках спрях бързото. Понеже... изненадолното почти свърши. Виждате, даже има някакви рампички. Които са готини. Оле боже. Много накриво. Тук стамината може би не. То стамината ми не пада, бе. Интересна работа. Защо така? Винаги съм се чудил. Защо някой път стамината ти пада като животно, а в случая изобщо не е трепка. Няма и да разбера сигурно. Е, боже, някои изостават много. Аз тука се клатушкам. Байкърче от класа. Пълен ужас, бе. Леле, какво... а, това е! What? Еба ти готиния звук издава. Ох, ама тука нещата се забавиха сериозно. Очаквах да завършим за по-малко от минута, но като гледам... за по-малко от 2 минути имах предвид, обърках се. Защото минута няма как. Ехе, другите чак къде са? А финишът, о, тук това фортерше или какво беше това някакво? То спич завърши без проблеми на първо място. Не, така е по-бавно. 3.14. Еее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 ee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 e
на нещо. Няма да стане тази работа. Еми, финиш лайн, бичес. Еми, хора, втора позиция отново, за жалост. Мисля, че имаше двама DNF, сега ще видим, не съм точно много сигурен. Но един съм сигурен, пиче беше DNF. Хора, ви не сте виждали, може би, като мравка беше. Така,
поне то спича като с моето колело, така да видим двама ли са били DNF. Еми, не. Само Вангата плейси DNF, но... Хора се прави хора, това ще бъде всичко този клип, няма се да ви е харесало. Ако искате още такива състезания, харесайте този клип, оставете при коментар и се абонирайте с моят канал, за да се всеки ден. Бори, чак сме, ще си имаме следващия клип. Чао!